Вайле, кажете му... Кой бе, има тук Вайле? И пръсната лафе. Аз викам сега, тя видва, ще ги каже. Кой е? Има каблови. Дежурни има тук. Каблови фирма, има. нарата, за них и край. С двоица, троица дежурни. Каблови ако има. Кажи ти, ще трябва да камиона. Ние с Ландровер пробваме не бива. Защо не е бил запален Ландровер? От него навия, от напален. Не да го изгасиш. Ама вой 24 Land Rover като не е. Няма връзка и вие има... Ама моля акумулатор... Как бе 12 и той е 24? Ландро? Да. Де бе? Ти не си видял, бе. Не си видял. 24 и това, бе. Две и половина кубича. И мен ма пъти, а? Ептен голем таков. Ларч. Има и склопка, вие. Сега ми бегиш нещо. Отиде. 24 часа обратно. Знам от 24. Не, Слава е снимка, да е. Това. Слава е, ма него там той... Има един